си чорапите. Какво да го направя? Той после така и така ще ходи бос явно, защото то самолема. Телефона си вземи, че телефона се му пръска. Ето тук долу под кърпата. Не, под кърпата, отгоре. Май, пръчат пръски, да. Сега пък ако па и завали, хубаво ще стане. Нещо, да. Вика, дай ми моля. Да, чашката иска. Чашката, моля те, дай ми чашката. Те такова да ти мана и мамо потника. Той гледа, че целият ти е мокър. Погни го, той се полива. Виси направо. Не! Андрея! Той е така пакетно не обича да го мократ по това. А казвала ли съм ти, че както ти айде сега като се анимаш, няма да кажеш? Яди! Ако майче бере някакви